Ще разкъсате кучето. Чаки! Навън каква стоте? Здрасти! Дай куче. Дай бал тук. Дай. Да, мама, Боже. Чаки! Ще ни държи на папа го отземя. Най-вероятно. Бързо. Бързо, чаки. Мързъл. Не, мързо, моим се. Ай, стига. То куче нуждае се от сън. Остави го там. Не. Дай куче, бързо. Дай кучето тук. Дай ме кучето веднага. Дай кучето. Джоки! Аз има още. Къде отиваш? Джоки извика. Джоки, дай кучето. Дай кучето, дай кучето, дай кученцето, дай. Дай кучето. Дай бал. Джоки. Здрасти, музей. Джоки!